баскетболен клуб Бероя, който от новия сезон ще мери сили и в Балканската лига, започва родния шампионат срещу Балкан Ботевград на 10 октомври в Общинската спортна зала. Все още не е обявен началния част на двубоя. От този сезон в Националната баскетболна лига ще участват общо 10 състава, като новия отбор ще бъде този на Академик Пловдив. Както и през миналия сезон, отборите ще играят помежду си в три етапа. Първите два ще бъдат на разменено гостуване, а в последната фаза на първенството домакините ще бъдат определени в зависимост от след втория етап, първия си от Балканската лига, Беро ще изиграе на 13 октомври, когато старозагорци ще бъдат домакини на миналогодишния шампион в надпреварата Сигал Прищина-Косово.